Скъпи мои, никой от нас не живее на самотен остров, не живее сам. Тоест, ние живеем в група и държавата ни е група от хора. Значи, държавата, тя не съществува сама по себе си, не съществува, ако не са се събрали определена група от хора, които да основат тази държава. Най-грешното нещо, което човек може да направи и да не направи нищо. Тоест да стоим, да гледаме отстрани само и да чакаме някой друг да свърши работата. Това е. Това е най-грешното нещо. Второто нещо, което ще ви кажа, запомнете го това веднъж за винаги, че винаги човек може да направи нещо. Винаги. Най-малкото, което може да направи е да излезе на улицата и да покаже несъгласието си с физическото си тяло на улицата. Да покаже, че не е съгласен с това, което се случва в момента. Защото който не го прави, всъщност това, което прави, е, че той подкрепя несправедливостта и корупцията в правителството ни. Аз съм една от първите, която излиза на улицата в Германия, живее в Германия, не мога да дойда в България в момента, за да съм аз също с моето тяло на улицата, за да покажа, че това, което се случва, че не съм съгласна с това, което се случва. Така че и вие го направете.